2025 гледате, аз мога да видя, и днес ще добра малко ПП. Само да ви кажа една информация, която не е свързана с крипто, но да, вече мога да снимам само 10 минути на Bandcamp. Не знам защо, но какво се прави? Изпратъкаха Bandcamp-а. Сега може би ще трябва да снимам по-кратки клипчета. Добре, скъпаме ти и така е. Така. И да, клипът ще стават по-къси, по-къси. Сигурно накрая ще го направят за 5 минути. Ако не ти е цялата версия. Вето спич. Винаги съм се опитвал да го убия. Ама никога не съм могъл. Вижте. Никога съм го убия. То се доста добър. Нека още веднъж скочим. Пре снимах, обаче... Да. Знаете какво се случи. Тоест, какво ви разказах. Не съм ви разказал, просто... Прецакаха Bandcamp с тъдни. Ти не бъде, че убиеш, бе. А че е грозно. Ох. Не, то си доста си не се свърка. Ох. Така. Ще играя. Все пак 10 минути. Горе. Но знаете, има доста дълги клипчета, които аз съм правил. Правил съм 18 минути, даже веднъж направих едно, дето е 20 минути. Така че... Ако трябва някои неща, ще ги разделяме на епизоди. Посако не го убия. Писка, какво има с... Не, поса, персиан. Ще ме бутне. Не. Такова, съм помнил. Чакайте, поне да не ми вземат убийството. Т.е. се не са ме убили. Пишем отново кит. Сега ще дадем тур, защото не сме играли с кит тур. Кой е долу? Хуба е, ето не има кит тур. Само тази бразва, това е. Не знам. Горе, ово изглежда яка. Любима. Така. Кактус. Е много добър. Ще има така салата. Не е такова някакво хубав, но... А меч е хубав. Но ще има тъщи така. Обаче армор е слаб. Окей. Ето видяхте ли защо... Не си имам този кит. Също му стигна той и си го убия. Просто опитам да го убия. Но... Той е много по-хубав, все по-хубав.
Само когато правите е така, т.е. като ти им някакъв отбор, имате, го биете повече. Е там повече дейнич. Добре. То са какво искам. Сигурно да ме убий. Ама няма да ме се получи. Номера. Сега ще е. Ох, не, къде е? Схепна. Ох, някой ме удари много яко. Убима. Така, сега като... Сега ще поигра малко опти ПП. Защото е много яко. Ето опти ПП. Така. Ето ни. Така. Само да си... Сваля армора. Да си отпирана. Защото... Тъпим беше на свършване. Така. Както казах, ще има малко опти ПП. Не, не съм казвам всъщност. Много се дае. Имаме лук. Е така да направим, да оценим. А, защо не съм имал лек? Не съм за... По-трудно е да си играе с луки, отколкото с такова. Отколкото с... Ох! И... Скоп малко сири. Аре бе, те си играят тим. Сега то разбира се, че ме убии, защото... Що е много добър на типа на ПП-то. И сега разбира се, ще ме скочат в едно. Да, ще трябва едно. Аз ще бягам с първата. Ще ме поперло. Ама, намера къде е. Ево. Бак съм знае да бега. С блокове ли че играем? Оп. Опа, не съм я лек. Ох, то с Pyro X. Pyro X съм. Направо ще ме е. Така че смятам да бягам с Ender Perlata. Където не. Ще отида. Така. Така получи се. Не, убиха ме. Еми, нищо. Така. И това смятам да е всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да внесете и оставите по един коментар. Бъдеще бях с мен. Ще си видим следващия клип. Чао.